Значи картофите още на по-дребничко ги нарежете, да ме по-бързо сварят. Първо ще запържим лука с морковите. После картофите ги вече ще го сложим. Добре, довърши ги с двата. През 2011 година бях на работа и се прибирах с колата. И видях двама души, които бяха седнали на един бордюр. Нямах никаква представа какви са, но усетех някакъв вътрешен подтик да спра колата и да отида да видя просто какви са тези хора. Беше зимата, беше доста студено. И всъщност, нали, се върнах и видях, че те са мъж и жена, които са бездомни. Бяха много мръсни, ядяха някаква неподходяща храна, бих казал. И разбрах, нали, че живеят в някакъв трансформатор. И започнах да им нося храна, лекарства, дрехи. Но като научиха други приятели за това, което прави, започнаха и те да се включват. И точно за около 10 на дена този трансформатор се превърна в една малка квартирка. Имаше вече легло, имаше печка за отопление, занесахме акумулатор с осветление. И даже самия човек, нали, който е там, Радослав се казва, ми каза, че от 8 години той е бездомен, никога не е живял в такива добри условия. И там беше първото предизвикателство за мен, когато на втория ден той си подаде ръката да се здрави с мене. Ръката му беше толкова мръсна, че просто за около една секунда си представях във всичките кофи, в които е ровил и колко милиона бактерии има, но просто въпреки всичко аз подавах моята ръка, тъй като щях да го обидя. И всичко беше много добре и се развиваше, но собственика на трансформатора след 2 месеца престой, нали, от тяхна страна, дойде и свърли всичко навън и нещата приключиха. Аз бях много разочарован, както и моите приятели. И просто си казах, че ако някога помагам на някой такъв човек, просто трябва да бъде на наш терен. Тъй като бих казал, че в град Добрич има доста бездомни хора и просто беше от необходимост да създадем приюта за бездомни хора, който стартира 2013 година. И финансирането е изцяло и само от приятели, от дарения. До този момент вече са минали повече от 8 години. Това, което се стремим да направим е да хората, които дойдат при нас, когато издяват да имат някакво трайно разрешение на техния проблем. Да не са пак на улицата, да имат работа, да имат някаква възможност за живот. Първият човек, който го настанихме в центъра, това беше дядо Енчо. Човек, който беше от 5-6 години на инвалидна количка и получихме сигнал за него, че живее на една от спирките в града. Дойде при нас, беше в абсолютно окаяно състояние. Няколко дни преди това си беше взимал пенсията и, нали, той сподели, че са го набили и са му взимали всичко, са го съборили от количката. Това, което направи впечатление, че може би около 48 часа той само спеше. Нито разговаряше, нито искаше да се храни, само да спи на легло с чисти чаршафи. И след това буквално той се промени много. В смисъл, почна да разговаря, оказа, че наистина много интелигентен и умен човек. Говорихме за география, за история, за много други неща. Престоя по принцип трябва да бъде 3 месеца за центровете за временно настаняване. Но тъй като това е много кратък период и не успяваме да постигнем нашите цели, нали, за някакво трайно разрешение на самия човек, и го удължаваме до 6-7, даже имали сме случаи понякога и до година. И това е нашата идея, просто наистина човека да излезе променен, да има някакво бъдеще. Да не са пак на улицата, да имат работа, да имат някаква възможност за живот. Капацитета на центъра е 6 човека. Но това е нашата идея, нали, в най-кратък период да успеем да намерим някакво решение, да може да се тръгне човек и да приемем друг. Тие, които са млади, повечето от тях нямат лични карти. Първото нещо, нали, което правим, е да им подготвим документи, нали, за лична карта. Тие, които са по-млади, им намираме работа и квартира. А тие, които са на възраст и имат някакви сериозни заболявания, подготвим документи за ТЕЛК. До този момент имаме над 30 трайно разрешени случая. Примерно преди 2 години приехме един човек,
който е с две висши образования, инженер, много умен, интелигентен човек. Тегли кредит от една банка, има апартамент в Тристайн в центъра на града, но се получава много сериозно сърдечно заболяване и всъщност не може да работи и, за съжаление, му взеха апартамент. Приехме го при нас, за около 3 месеца беше при нас, успяхме да намерим общинско жилище и всъщност буквално започна от начало. Всичко, което беше като имущество, библиотеки, меки мебели и всичко беше изхвърлено да бъде освободен апартамент. И започна с един стол, едно шкафче, едно лего. Има хора, които идват при нас, които наистина просто при първия разговор разбират, че той му трябва съвсем малко помощ и той ще стъпи на краката си. Докато има други, които искат само да изкарат зимата, да дойде лятото и после продължават пак по същия начин да си живеят. Имали сме 3 случая до сега, които хора, нали, са били изоставени, така да се каже, от семейства, не са поддържали връзка около 15 години. И след разговор от наша страна с тях, даже бих казал много разговори, съответно ли те се съгласяват в последствие да се сдобрят отново, да се върнат в семейството си, което е един много труден преход, бих казал. Съвсем случайно попаднах в град Добрич. Миналата година, края на миналата година, стана скандал там, дето работех в София. И накрая ме уволиха. И нямаше къде да отида. Аз там нямам никакъв имот, нямам къща, нито апартаменти, нищо нямам. И реших да тръгна за град Тервел, където имам роднини и братовчеди. И стигнах до там. Там се стана един скандал път с Войчо ми. Пак се озовах на улицата и Сашето в крайен случай дойде да ме прибере. И попаднах, да, при хубави човеци тук. Работа ми намери за 2-3 дена, за да мога да си стъпа на крака и гледна на квартира, примерно да мога да преживявам някакси. Та така. Практиката показа, пък и съм чел доста научни изследвания, бих казал, че ако един човек живее 3 години на улицата, му трябва 1 година да има някой плътно до него, да може да го върне към нормалния начин на живота. Когато самия човек промени мисленето си, оттам нататък всичко се нарежда. Нашата организация помага и на самотни възрастни хора. Тъй като, за съжаление, се оказва, че те имат много сходна съдба с бездомните. Единствената разлика е, че те имат покрив на главата. С ниски пенсии и се стига до там, че понякога ходят и ти по кофите да търсят храна. Нали, освен с храна им носим лекарства, дърва, понякога се налага и да им плащаме сметките за ток, вода, стълбище. Всяка една ситуация е различна. Имах една мечта към приюта да имаме стопанство, където хората да могат да работят и да изкараме продукция, която да бъде за приюта. И това се осъществи, след като получих една информация, че една жена от София има наследствен имот, земеделска земя, която съответно иска да подари на някой, да може някой човек да може да си помогне. И аз пратих информация за това, което ни правим в приюта. И в интерес наистина тя по най-бързия начин, нали, ни писа и каза, че и допада това, което ние правим, и съответно земята дойде при нас. Събрахме още средства и закупихме в близко село до града. Двор с 3 декара и половина, с кладенец и с сравнително добра къща. И сега в момента продуктите, които ги имаме, като боб, картофи, зели, моркови, направихме домати, консерви, кисели краставички, тиквички. В момента за зимата сме готови, в смисъл, което е наша продукция. В
самото начало, нали, когато дойде нов човек, започва да се разказва историята. Другите обитатели почва, нали, да питат къде си бил, какво си бил. И, но в последствие, след третия, четвъртия месец, ситуацията определено се променя. Това, което, нали, забелязвам, че те стават много задружни. И когато прино някой иска да злоупотреби с алкохола, докато е при нас, другите просто го спират. И сами се коригират относно чистота, хигиена, елементарни навици, които са загубили, което е много добре. Даже както аз им казвам, вие сте едно семейство и сте братя по неволя.